Телевизия Европа, свободна зона продължава сега с мой гост, политологът Антон Тодоров, който е водещ на предаването Документите в Телевизия Европа. Причината той да е сред нас и да си говорим е една новина, която дойде буквално вчера. Тя е резултат от съвместно проучване на две изследователски групи, които съответно имат и свои сайтове. Bellingcat, която е англоязична, и Insider, която е рускоязична, съвместно изследване, което стига до един много интересен, при това подплатен с невероятни аргументи извод, как Москва установява контрола си над Източна Европа, но още по-интересно специално за България. Каква логистика българска е имало в опита за преврат в Черна гора? Сега ще си говорим с Антон Тодоров, защото той на практика така разработи темата и има много какво да каже. Освен това, освен този материал, има и много други данни. Само ще ви покажа нещо, тъй като сега го виждате това. Първа част, как Москва установява контрол над Източна Европа. А сега ще ви покажа онази част от материала, тя е във втората част, която ще послужи сега за основа за разговора. Инсайдер и Bellingcat от свои източници в службата за граничен контрол на България са узнали, че Владимир Попов, тук е Попов, той вече е обозначен като Владимир Попов и идентифициран като офицер от ГРУ, т.е. руското военно разузнаване, е посещавал тази страна, България, от 10 октомври 2016 година, няколко дена преди планирания опит за преврат в Черна гора. При това в пресата с позоваване на източници в полицията се е съобщавало, че телефоните с шифрована връзка, които са използвали заговорниците по време на опита за преврат в Черна гора, са били получени в България. Така. Това е повода да говорим за българската логистика в опита за преврат в Черна гора. Това като новина, изненадващо ли трябва да ни звучи, колега Тодоров? Добре дошли. Здравейте и благодаря за поканата. Ами, за мен не е изненадващо, защото сега знаете, че имаме източници, които от време на време ни дават възможност да бъдем по-наясно с това, което се случва по отношение на да не го наречем, но то си е война, то си е хибридна война, която се води, без значение дали се подобряват на официално ниво отношенията, без значение дали има някакви чисто търговски бизнес развития. Трябва да кажем, че както беше написано в доклада за националната сигурност на България за миналата година, Русия си провежда много сериозни операции срещу и към България. Сега аз като народен представител имах достъп строго секретно, когато бях и в комисията за разследване на самолетните афери на президента, имах и НАТО Космик, т.е. най-високо ниво. И съм имал възможност да чета докладите и на Служба военна информация, и на Държавна агенция разузнаване, защото знаете, че има публични, има и непублични. Проблемът е, че съм подписвал документи, не мога да ви кажа какво пише в трите страници доклада на ДАР, примерно. Но съм много наясно за какво става дума и много често обвиненията към днешните ни служби са абсолютно безпочвени, защото те си вършат повече от добре работата. В доклада, примерно, на Служба военна информация има оценка от нашите партньори, която би била гордост за всяка една служба. Оценка за работата за на работа, българската да. Военна информация. По отношение, да кажем, на военно-космическите сили на Русия. Но нищо повече, нали, просто не мога да го кажа, защото
все пак трябва да спазваме и закони и много други неща. Въпросът обаче е много конкретен, той проистича и така е добре отговор ви да бъде спрямо тази публична информация на инсайдер и на Bellingcat, която е публикувана. Това, което четем тук за преминаване, посещаване и то неведнъж от страна на този човек, Владимир Попов, офицер от ГРУ, който е закупувал телефони с шифровъчна връзка в България, дали е било известно на българските служби за контрашпионаж, според вас? Аз не съм убеден, че ще изразим правилно, ако кажем, че те са купени на някакъв тук пазар, магазин или нещо от този род. Според мен това са, това е логистика, която е осигурявана от резидентурата на ГРУ тук, защото провеждането на шифрована връзка се прави на базата и на софтуер, и на хардуер, който е донесен тук, поне аз така тълкувам тези изречения. И очевидно за пореден път трябва да направим извода, че резидентурата на ГРУ в България и резидентурата на службата за външно разузнаване, т.е. нареченото външно политическо в Белград на Русия, са двата центъра, които на практика координират, провеждат, осигуряват всички операции на тези две служби на Балканите. И вероятно не само на Балканите. Защото нека да не разширяваме периметъра пак, но ще кажа, че примерно преди две години, лятото юли, когато на 26-ти трябваше да... т.е. беше започнат преврат срещу Ердоган, една голяма част от неговия успех срещу заговорниците се дължи на ГРУ. Да, те са го информирали и на практика те го спасяват. Да, те му казват в кой хотел, има екип от кадрови и офицери от ЦРУ, има екип от CNN, които трябва да... Е, това май не съм го чул за ЦРУ. Но... Аз пък не съм го казал. Вие не сте го казал. Въпросът е в друго, което пък е ясно. Александър Дугин е човека, който съобщава на Ердоган това. Самия той го казва. А Александър Дугин е идеолог на Путин. Той не е офицер. Той е много умен човек, между другото. Аз имам всичките му книги и те са много интересни, макар че това, което застъпва там, понякога много хора не го приемат сериозно. Според мен той трябва да бъде приеман сериозно. Ако щете, той е родоначалник дори на една наука, която на мен много ми импонира с моя конспиративен начин на мислене. Основи на конспирологията. Съвсем сериозно той е така академик в тая наука. И наистина е много добър и геополитик, и стратегически мислител, и много други неща. Но вижте колко интересно. Ако тук работят като развързани псета резидентурата, например ГРУ или служба за външна информация, има ли кой да им пресича плановете, да ги удре през лапите, да ги обуздава? Ми има, да. Защото това, което се разказва тук, означава, че това е било опит за преврат, който е, значи, едната хипотеза, подготвяне тук, отишли са, почнали са да го извършват. Разбира се, веднага ще издигне и контратеза. Това, че примерно тези опити и логистика в България е била под контрол, евентуално на български служби, може би е послужило като информация в Черна гора за превенция. Като нищо, може пък българските служби да са помогнали на колегите си в Черна гора. Мен си иска първо да покажа, че шетанията на тези грушники, както Руслан Сенка... Гереушники, да, така се казва на руски. Не знам доколко ще се види на камерата, да покажем тази диаграма на посещенията от 2013 до 2016 година. Да, ето аз съм отбелязал с БГ тогава, когато са били в България. И тук виждаме, че във Варна са били на 20 ноември 2014, в София са били, тук трудно се вижда пак 2014, март месец, може би 18 март, оттам отиват в Истанбул и след това 2015 са били във Варна и Бургас на 11 март. И след това, което казахте, че
2016 година пак са пребивавали. Какво правят в Варна и Бургас, където има стотици хиляди руснаци? Аз мисля, че тук дори кучетата на село вече знаят, че в някои общини, като примерно Бяла, Варненско, която е 3600, има над 5-600 постоянно живеещи. Там, руснаци. Например, аз познавам, да, там познавам един човек, който е работил в режимен институт. Руски. Да, който се живее целогодишно в България. В Поморие, като влезете в Поморие, северната част на Поморие, северо-истока, е буквално оформен нов квартал. Казват му Малката Москва. И там те си имат руски кръжоци, руски преподаватели, руски магазинери. Всичко. И дори... Това е държава в държавата. Да, така е. И това нещо е сътворено. В смисъл, от яйцата е направен омлет. Ние сега двамата с вас се опитваме от омлет да направим яйца. Няма да стане. Но това нещо е допуснато и то е направено по един легален начин. Те купуват апартаменти, които са по 30-40 хиляди евро и има над 400 хиляди вече недвижими имоти на руснаци в България. И това, което е най-неприятното, ако можем да концептуализираме, е, че в България беше пръснат вируса бацила на русофилията, който и без друго намира много благодатна почва. Имаше един период, в който някак си хората бяха прозряли тази отровна сила, която имаше Русия спрямо България, бяха им наложили карантина. В момента русофилската отрова се пръска и заразява всичко по пътя си. И ако щете, дори ако попитате местни хора, те ще ви кажат, ами да, тия хора са платежоспособни, те са като нас православни, те са с бяла кожа, красиви са, дай Боже, дори да почнат да имат бракове, защото т.е. те предпочитат руснаците пред гнилия англичанин, французин, холандец, който обикновено го представят като педофил, наркоман. Да. Ето това е част от хибридната война. Апропо, този път най-накрая се сетих преди да тръгна да изпринтя една статия, която е от много авторитетното списание Новел Обсерватьор, която е от 13 юли 2015 година и се казва Голямата война на Москва и Запада на Балканите. Така. И тук, на трета страница, е написано следното. Москва харчи повече от 10 милиона евро на година за пропаганда, за руска пропаганда по посока на българското общество, медии и български политици. Господин Коритаров, това е като вердикт. Вие знаете ли с 10 милиона евро, че вие може да купите тук каквото си пожелаете? Не, не, горе е това, което е маркираното. Да се... Да, ето го. Поразителното е, че ако има данни за български политици, които са били обект на подобна интервенция чрез 10 милиона евро, не са конкретизирани като имена. Ето, само това остава. Не, само това остава. Вижте, сега ще ви кажа защо само това остава. Защото подобна публикация е разчетена на информация, че нещо конкретно се знае. Да, тя се базира на западни разузнавателни източници. Така, след като това е така, това дори да приемем, че не е в публичен вариант, някой със сигурност знае кои са тези български политици, на които са така създавани такива предпоставки еврови. Да го кажем така, Русия е задействала фабриките за луксозни съдби. Харесва ли това определение? Русия е наляла 10 милиона евро в фабрика за луксозни съдби на определени български политици, които, разбира се, са се възползвали от това. Аз съм убеден, че има такава информация. Не само и за политици, има и за НПО-та. Поне моята информация, като съм така се опитвал да се поровя. Много ми харесва това. Има освен това Но сега медии. Ще ви, да ви покажа нещо, което аз не знам как са го как са го придобили колегите, които са автори на този материал, но ето това е от кореспонденция мейлова в интернет. Да. И Александър Русовски, това е човек много близък до Константин Малофеев. А Малофеев до кой беше близък и е близък? До един белградски беглец. И когато тукашните клакьори на белградския беглец почнат да ми говорят, той какъв западник е бил, пък как закона Магницки щял да го спаси? Глупости на търкалета,
Белградският беглец е свързан тотално с Москва и само идиоти или откровено необективни хора могат да не го признаят. Вижте това сега, това значи адски важно нещо. Лена, добри ден. Лена, това е една жена, която е също близка до Малофеев. И какво завежда генерален директор на Генофонда на Русия? Много интересен. На Генофонда, да. И на телевизия Царград. Царград? Да. Там има неща и за Решетников. В смисъл, да го обясним, защото зрителите не следят, сигурно чак толкова подробно. В Царград, за пръв път, след вашето предаване в другата телевизия, когато съобщихме, че Решетников е бил в България, седмица по-късно, без да знае, че ние сме говорили, той каза, аз имах среща с лидера на социалистите и се договорихме кандидата им да бъде кой? Румен Радев. Точно така. Вижте сега, обаче, за да видите, че няма го условие, плаща ли Русия или не плаща. Лена, добър ден. Сашо показва. Само за информация, не повече, освен за информация. Сега в Полша се е създала любопитна ситуация. Има възможност да прокараме в Сейма, това е полския парламент, неколцина проруски депутати. Способът е прост. Партия РСЛ така срещу определена сума ще впише нашите кандидати в свои избирателни списъци по всичките 43 окръга в Полша. Моите полски приятели утвърждават, че може това да се случи срещу 292 700 евро. За тези пари ние можем да получим от 5 до 12 депутати, което ще ни позволи да организираме депутатски клуб. Може би си има предвид група. А това значи, че ще можем да блокираме в Сейма антируски инициатива на полските власти. С уважение, Александър Русовски. Еми, какво е това? Тук можем да направим поредица от предавания, само върху тази имейл переписка, както се казва. Но като стана дума за полския Сейм, нека да кажа, че Русия, и за Унгария, Русия има традиция вековна в подкупване на полския Сейм. Не знам колко хора познават руско-полските отношения от 18 век и от 17, но има един период в полския Сейм, в който е прието решението, че без пълен консенсус не може да бъде взето никакво решение. И руснаците купуват няколко от шляхтичите вътре и Сейма години наред не може да работи. Той се превръща в една боботеща на празно въртяща машина. Така че това, което описва този човек в тая имейл кореспонденция, е страшно интересно от гледна точка на конкретиката дори и на механизма, както се случват нещата. Да. Виждате на колко е, между другото, обезпокоително, защото тук личи конкретика на действията на руския шпионаж, но преди да продължим новини.